това видео застанахме в центъра на град Стара Загора с една цел. Който ни разсмее, ще спечели пари или ваучер. Колко човека успяха? Останете до края на видеото, за да разберете. Заедно с Light Pro, Ненчев Детайлинг и Изненадай БГ, правим мен браснарница, сме подготвили 300 евро кеш и над 150 ваучера. А сега, приятно гледане. Който ни разсмее, ще спечели пари. Имаме и специален гост. Ученика се учи от учителя си. И ваучери се печелят, не само пари. Това избега. What happened? Какво прави да пък? Пушка, ние ще го държим те. Да. Чупите да бъдете добрите стора, да бъдете чуте, да бъдете чуте, притече, да бъдете чуте, флюри, да бъдете чуте, да бъдете и ти бъдете, да бъдете чуте, да спустите, да бъдете, да бъдете. Не мога, брат, аз се разсмея, не мога. Да бъдете, да бъдете, да бъдете, да бъдете, да бъдете, да бъдете, и ти бъдете, да бъдете, да бъдете, да бъдете, да бъдете, да бъдете, да бъдете. Едни се размяхме. Няма да вземеш два. Само отваряш и каквото има вътре е за тебе. Да? 25% при Изненадай БГ. Там има тениски, ваучери, това е за тебе. В това кашонче има 300 евро и ваучери. Разливаш на, бъркаш и каквото се получи, каквото си изтеглиш за тебе сега. Те само подготвят. Кой ще те подготвят? Опитва се да ме вкара да не мога да спра да се смея. Как наричате баян човек, който се казва Георги? Ама трябва да говориш на микрофона. Това чува ли се въобще? Да, чува се. Как се нарича баян човек, който се казва Георги? Бавен човек, който се казва Георги. Да. Как? Георги! Съм много лесен. Бъркаш, взимаш един плик, отваряш го сега тука, който е вътре е за тебе. Ако продължаваш така, не е много. Аз щях се разсмея още в началото, де тръгна да ни говори на микрофона, не тръгна да стои. Кеш ли? Я да видим купиш на него. Да, ми спечели си 10 евро. Това е за нас обаче. Ако искаш, това си го запази. Първата десятка за мен. Страшно да пия. Ти си целият червено. Я достатъчно знаеш как се държа държа така. Не знам те на подготвят още от сега. Чакай малко. Чакай. Знаете ли как се нарича, когато мастурбираш в гореща вана? Деца по панагюрски. Чакай малко, аз сега се съсредоточавам, чакай, трябва загрявка, бе. Фу. А що се събрали толкова хора? Айде макс се сега. Не ти не спечели 10 евро, изчезай. Добре. Казах на жена ми, че си нарисува веждите много нависоко. Изгледаш изненадана. Вау! В този виж го, Дяскам се. Аз не трябва да разсмивам вас, бе. Виж са, ако всички ти дадат по 1 евро, ще Аз съм спечелиш чуш, че 10 имаш евро. по-голям шанс да разсмееш без да разказваш нещо, Нали? отколкото. Да. Нали? Може би това е така. Знаете ли как викам на шматките? Не ги викам. Всички варите с мене. Да ми дърпате лайната. Танцуй за пчели, да, за пчели. Танцуй за пчели, да, за пчели. Танцуй за пчели, да, танцуй за пчели. Ют направи бро. Искам само да танцувам за пчелите. Добре. Бъркай, който изтеглиш е за тебе. Кое има там, виж? Че мой да спра. Румба, виж кое има, ако има пари, трябва да си гадем сега. Това на Дарин Тенев ли? Да. Аз го познавам. Зависи колко квартално се побиш. Ако си изкараш ръката... Чувам ли се? Няма Сигурно значение. се чуеш, предполагам. Добре, как се казва на човек, който смажи космите с нафта? Как? Космонавт.
Нищо, другия път. Добър опит, брат. Мерси. Два момче столчи, къде да седне? Така. Да. Аз пък не снимам да слеба в критина. Чакай, то така или иначе. Трябва да си на микрофона. Така, един рибар фанал златната рибка и тя му казала, намисли си сега 3 желания. Той е казал, аз всичко имам. Имам жена, имам къща, имам кола, деца, имам всичко си имам. Той е казал, добре, поне едно. И той е казал, добре, искам всеки път жена ми като свършва и аз да свършвам с нея. И по пътя на връщане свършил 3 пъти. Добре. Нямам повече, брат. Няма да върнем от оборота. Аз стих, че е по-хубаво. Кое? Надявам се, че ще кажеш нещо по-хубаво. Бая хубаво тръгна. Ама това ще е нещо грандиозно. Ма аз не мога да се сета за повече. Няма говоря. Ма трябва Що няма говори? Така, защото той се опита да размие се, това нищо не ти казва. Не. Ако ме пипаш, няма да се размия, мога да Трябва да се видиш на камерата. Няма стане. Виж са, мога да дам пари, а мога да прибера в нас. Сали прибираш. На колко са? Вече имам сега. Слушаме. Тате, ти жили преднята. Не. Знаеш, съм се насрал. Един приятел си кара по велалията с 50. И една баба изкача, той я блъска, цепи и веждата. На бабата домати. Това се разприлича. На бабата домати печереш, всичко е върху. Кое? Каквото и държава, всичко долу. Да ме дадем плюк. Взима, брат, аз се разсмях. Аз не видях, бе. Две момчета се хвалят. Едното момче вика, абе дядо ми по време на войната свалил един пилот с лопата. Другото момче вика, да бе, от небето ли? Не, от баба ти. Виждат са малко баба и не успя да го свана това. София спа. Добре, вървим задата в пустиня. И намираме едно шише с вода. Кой ще го изпие? Аз или ти? Аз мога. Добре. Вървим още и намираме една тапа. Кой ще мушна в газа? Аз или ти? Това го знам. Аз Съм или ти? прибан винаги. Аз или ти? Я и че. Аз? Да. Добре. Вървим и едните ни негри. Кой ще опънат? Аз или ти? Кой ще го... Фак! Кой ще Кой ще го... опънат негрите? Тебе или мене? Значи няма да кажем тебе, защото ти си стапа в газа. Но съответно мене. Да. Тара. Останах се, нали? Да си ходи. Ако искаш, мога минеш пак. Да мина пак? Да. След малко. Ми когато решиш. Добре. Майка кръстила децата си мозък и гледай си работата. Когато пораснали децата отшли в парка, на мозъка му се припекая от шухрасти. Покрай гледай си работата минал един полицай. Как се казваш, гледай си работата? Как се казваш, пита отново гневно полицая. Гледай си работата. А къде ти е мозъка? Ей, там пикай охрастите. Искаш да кажа, че аз нищо не разбрах буквално. Да ти кажа, и аз нищо не разбрах. То тигър ще наби. Знаете ли как се нарича бочко, ако се прави лубрикант? Дълбочко. Дълбочко. 6-7. Ето ми ще Аз съм повече шокиран, отколкото да се разсмея. Знаете ли как се нарича спяща красавица? Путка заспала. Не знам. Взимай, да. Един ваучер взимай. Това е моят лудия. Трябва да кажа още нещо. Ти вече печели. Долен парч, как имаш толкова мази мустаки? Тук ни малко изтарва. Не ти пише на тениската. Не бе. Хером. Добре бе. Ама само един ваучер. Да. А това... Да. Да. А това малко бяга от темата. Няма дърта, той може да направи нещо дивашко.
Слушайте сега вица. Ама наистина слушайте. Слушай, бе, слушай. Имаме два вица. Майка кръстила децата си мозък и гледай си работата. Когато пораснали децата... Ама те не го чуха. Чух. Когато пораснали децата отшли в парка. На мозъка му се припикая от чишвохрасти. Покрай гледай си работата минал един полицай. Как се казваш? Гледай си работата. Как се казваш? Пита отново гневно полицая. Гледай си работа. А къде ти е мозъка? Ей, там питай охрастите. Ти биш на коса между това направиш. Момиче питал майка й: абе, мамо, защо с брат ми не си приличаме? Ти мислиш, че баща ти става за два пъти? Нищо, това е най-цифрата. Малко. Аре, тигър. Аз съм тигър, да. Така, майката на Иванчо му дава 50 стики с закуска и той ги изял. Не се ли разсмят? Това не са ли брои? То е едно и също. Усмивка по радиото. Сперматрон е ли? Давай. Сперматрон е, кой сперматрон е? Знаеш па, че на мен прякора ми е сперман. Дори не се е бавам. Един мъж се... Да, добре. Един мъж се прибира от дискотека и жена му пита: какво стара, не трябваше да се бъдеш в 8 часа? Да бе, летях като куршум. Как се летя като куршум, като се видя в дискотеката? Ето това беше рикошет. Давай. Нали ще отрежеш всички другите пъти? Ще видим. Аз може да участвам. Да бе, разбира се. Брат, някои хора ми казват, че съм много грозен. И оня ми казва грозен. И някои хора ми казват, че съм много страшен. Немай да. Един вид. Слагай чашката с вода в шкафа. И другия ми казва: взимай хуя ми го слагай в дупката. Не лошо опит. Така, едно семейство живее по време на Чернобил. Майка и син. Ма то Чернобил още съществува. Говоря, когато избухнало там тия прости. Много въпрос задаваш. И детето казва на майка си: мамо, поразнаха ме цици, майката му говорила: боли ма кура. Защо не се разсмяхте? Защото го знам. Една дъщеря и баща се водят в автобус. Тате, какво оргазъм, питал дъщерята. Бащата мълчи. Тате, защо мълчиш? Хопе, проблема не е във въпроса, а в това, че целият автобус чака отговора. Да ти продължа пак тази история. Да. Някои хора ми казват, че съм грозен. Да. Оня ми казва, че съм грозен. И оня казва, че съм грозен. Другия ми казва, че съм страшен. Ама гледам го и направих му така: пъч! И се смя. Смя се истина. Не съм. Живял един ебач на земята. И един път ангела слезнал от небето и му казал: ако още един път не беше някоя жена, ще пратя пред дявола да те гори в пещта. И той отишъл в гората с мисълта, че там няма да има жена, обаче видял една жена с къса количка, хвърлил монетата и свършил работата. Ангел не можал да го изтърпи и го пратил пред дявола. След един месец... След един месец отишъл да го види. Пещта не горяла, дървата си стояли същите, дявола вей на едно перо на ония, а ония си яде грозди. И ангела задава въпроса на дявола: защо не го гориш? Как да се наведа за дърва? Разбрахте ли? Дай към на мене. Ай, ти гледай си долата. Как го изправ чихо? Виж какво пише. Ай, стига бе! Кой това? Петър Вака. Сега те го чути останая майко. Благодаря му. Знаеш какво е живо наказание? Не. Да се казваш Райна и да не мога да кажеш Р. Райна! Моля? Утре. Той не щеш. Сядай. Ама опитаме да участва, ако иска. Сядай, защото без тебе не върви работата, не може да стегне. Аре, ти го за Трябва още. Пречаем купа. Имаш пари, не се пресяй. Не, нямам. Не, имаш. За мен последни 5 евро имаш. Къде да слепите хора? Извили се. Като не видели. Моля? Като не видели. Аз съм го чул. Знаеш как се рече, когато инфлуенсърка раздава дилдата на гивавей? Как?
Giveaway. Това беше добро между другото. Беше, ама не достатъчно. Щелката на Иванчо имала едно колие на самолет. Ама микрофона е там. Нали той е заглеждал постоянно щелката му и по едно време вече тя питала: Иванчо, колието ли ти харесва? И той казал: не, госпожо, летището повече. Знаеш как викат на жена, която лапа до топките? Как? Лаптоп. Знаеш ли как се нарича инвалидна количка в огъня? Как? Hot Wheels. Какво получва бездръгата Марийка на Коледа? Какво беше сега? Ръкавица. А? Ръкавица. Не, и тя не взема, ще не е отворила подаръка. Да. Давай, слушаме то. Се опитват. Раздали сме 100 евро до момента. А защо на мен нито един път не ми са пана 10? Нямаш късмет. Нямаш късмет. Вие сте нагласили всичко. Вие сте нагласили всичко. Аз знам. Какво сме нагласили? Всичко, само на мен ти не ми са пана 10. Между другото, да, само на тебе не се е падал. Ти се разсмяташ. Нещо падна. Той се опитва в момента да не разсмее, за да може да тегли още един път. Не съм се разсмял. Направи е така. Да. Ето всички лъжи. Учителката пита Иванчо защо няма домашна вечер. Какво? Обърка го. Вика, защо нямаш домашна вечеря? Да, така. Да, чуем. Двама отишли на Роуз Батъл и единия казал: кажи 5, майк, да те е бил отпред. И другия мислил, препотил се, какво да каже да го затапи, кажи 10. 10, майк ти да е бат. Това беше като... Брат, беше тъпо. Пешка. Имаше и по-лоши опити. Да. Влезе баща и син да се къпят заедно и детето пита бащата какво е това и сочи му хуя. И бащата отговори Мики Маус. После детето пита дали може да се поиграе с Мики Маус, баща му позволява. Бащата ляга да спи. Събужда се и чепа му огня. Пита сина си: синко, защо кървя, какво е стана? И малка отговаря: Мики Маус ме охапа и аз го отрязах. Аз ще ви кажа вица за Кумчо Вълчо, лисицата и паяка. Да. Те решават да откраднат оръжие от базата на военните. И който открадне по-голямо оръжие, той ще спечели баса. Първо влезе Кумчо Вълчо, открадна една гилза от един калашник. И тръгна да бяга с гилзата и пазача го спря, го фана. И му вика: стой, къде си тръгнал? Какво си откраднал? И той вика: ми само една гилза, вика, съм откраднал. И пазача му вика: ако си я вкараш в газа и я изкараш, пускам те да си отиваш с нея. И той казал: добре, баса си е, бас трябва да пробвам, нали, за да спечеля. И той сега се натупил, кара я, пруп, влези. Браво, вика, бе, вкарал си я в газа си, мога да се ходиш с нея. И той си ходи с гилзата, дойде ред на кума Лиса. Какво да открадне? Тя открадна един гранатомет. Голям гранатомет. Тръгна да бяга с гранатомета, стой, кума Лисо, какво си откраднала? Един гранатомет, вика. И той пак и казва и на нея: ако вкараш гранатомета в газа си и го изкараш, пускам да си ходиш с гранатомета. Вика, трудна работа, ама баса си е бас, ще пробвам. Надупила се хубаво, кума Лиса и почна. Мъчи са, пени са, пищи, ни влиза. И по едно време взе да се смей. Ама много се смей, човек. И пазача вика: добре, бе, кума Лисо, ти, вика, се разби направо, викаш, пищиш, нищо не направиш, що се смееш? Смея се, вика, защото виж, вика, паяка идва с танка. Сега си бъркаш и тук, взимаш един плик. Ако мога да го отвориш при нас, защото ако са пари, трябва да си гадем на момента. Да. Абе, спечели си ги. Който фаниш, сега отвори да видя. Тъпато дет няма нищо. Не, супер! Благодаря, И ние много благодаря. Живи и здрави! Много добре, само така. Мерси. Извинявам се. Ви имате ли дупки в чорапите? Между другото, в момента имам. В момента имаш? Ако трето, да. Ама, като цяло имаш ли? Имам, да. Не, на всички чорапи, на всички. На всички чорапи чак не, ама Тогава как ги обложиш? имаш право. Много си готин. Ама чакай, аз съм тук. Ще се разсмял.